Здравейте, ето ни и нас в компанията на един супер известен динозавър, една супер известна акула, а ние сме далеч по-неизвестните Красимира и Елисавета. Ето, запознаваме ви официално. Динозавър, акула, Красимира, Елисавета, нали да не стане някакво объркване? Да, не трябва да става объркване, защото първо, динозаври и акулата са доста по-разбрани от нас, второ са наистина доста по-известни. Това не са ви обикновените динозавър и акула, които всеки ден срещате по улицата. Не! Това са специалните динозавър и акула от Hot Wheels, по които децата са луди. И като ти казвам луди, имам предвид наистина луди. Да, в началото, когато им връчихме играчките и малко се притеснихме и си казахме, ма те да не вземат да се оплашат, да се стреснат, да им излезе стресница на рамото под формата на динозавър. Обаче знаете ли какво? Ни най-малко не се изстреснаха, напротив, като ги грабнаха и 3 часа не мога да им ги стръгнем от ръцете. Да. Е, ти само влизаш с кутията в къща и се почва, какво е това, какво е това, какво е това, дай ми го, какво е това, какво е това, какво е това. Да, след това сядаш на земята с децата, защото трябва да ги сгубиш. Ние си казахме, мале ужас, как ще ги сгубим, обаче искам да ви кажа, че дори и ние, да сме свързани ръце, успяхме да ги сгубим. При това, на фона на всичките крясти, мамо, мамо, гледай, леле, какви зъби, леле, мамо, акулата може ли да изяде динозавър, може ли? Ай, ние крещяхме, защото не могат само те да крещат, ние крещяхме, остави ме, намира да го сгубя това нещо, остави ме. Не натискай копчето. Спри да натискаш копчето. Имаше много красти, обаче като така заглобихме всичко това нещо, ги дадохме тези играчки на децата и до вечерта не ги видяхме. Да, да знаете, че и вас това ви очаква. Значи събирате деца, връчвате им динозавър, акулата, малко джангър, след това затишие и няма да им видите очите. Оставяте им някъде в стаята една паничка с суха храна, една манерка с чиста вода и вие си фащате приятелките, отивате в хола да пиете вино. Да, но не правете нашата грешка. Да. Не канете приятелки с деца в 2 часа след обед, в събота, когато децата като видят тия играчки направо взривяват къщата, нали, и я обръщат с покрива нагоре и нашия съсед викна полиция. Сега, нали, разбирате, че човек трябва малко да внимава, а освен това и ние с Красимир решихме малко да се включваме в тая игра, защото не е толкова лошо да стреля с колички в устата на динозавър. И ние стреляхме и оцелахме от време в момента, в който оцелихме, е тогава дойде полиция. Браво! Изчакай малко! Пригответе си и за малко по-особени въпроси. Моя син, например, ме пита, а мамо, а динозавър откъде е ака? И аз сега откъде да знам, нали? Не съм виждала и ходих и гледах под опашката, там нищо няма, просто да се подготвите, че и това ще ви пита. Така, освета може да се поздърпат малко, кой да залепи лепенките, кой да изстрелва количките. Затова, за да ги успокоите едно хубаво, преди да са се сбили и изкарали, просто натиснете копчето на динозавър. Красимир, натисни копчето на демонстрирам. Ето така се реве, всички затихват и ето аз сега така ще ви изрева за чао и ще ви кажа чао! Мисля, че трябва да заведа вкъщи след 2 часа след обед в събота, за да постреля малко с количките и аз ви пожелавам чао! И весела Коледа, разбира се. Чао! Удари го в ченето! Бърза, ма много си схваната, бе! Че да не си от тука! Ще се разсърда наистина. Та-дан! Панаредно!